Ben de Kur'an okumayı Dairi bitirdim bu sadece ribu kanka. ribu Ben dairi komik bu. olmuş. Всички Ама на гърба на кръглата платформа да не стане мяу. не по ти това на макро ли го ще опои? Жорка го прави. Не, ръчно го Това правя. е добре. Е, бърт, една риба не мога да фаниш, бе. Е, тук не ти е достатъчен. Си я спрете малко, шаман фос не е в това. Не го виждам нещо. А, тук е. Да. Само един ли е ми с 75? Ловете, бе. Трябва да е пълни, за да може не, да... Не, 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 не. Един ще да, лови. Бе, всеки му си лови. Един ще лови, че става беля. Вземам да фарвам аз да изкарам някакъв кит. Вие пътурихте най-куци рибар, врач. Тя си отвора една бира. А те вече няма месо от турбите. Е, някакъв трънк обаче, това че изкараш кинти от него. Да. Пошенка за 4 лева. А, е, рибът. Смени. Дай ти хиризм. Шортинг, дръж му тъндър, клапът. Ако не мисва всеки път, че му го държим. Триш вендът. Тук не е тероида. Буйчо, лос си. Буйчо. Буйчо, къде си, брат? Да, да, виждам. Абе, ти виждаш. Те не те виждаш. Тихо! Часовник. А да видим чета. Там далечната. Три на нашите са женски. Да, да, пета само съм го пратил. Да. Пусни тази циклона, се взимам. Бия, бия. Цанко, бий не дей си бандаж. Няма, не ви вер. Служете ми с дирекшен сега на, на бърт. Ще има спрят. Обратно. Рано се показах, извинявай. Ванка, помагай на, на бърт. Не ме търсете да ме резат. Ама ти си супер близо, мога да дигнат от платформа. Плюе. Обратно. Е, густо.
Дръжте бърт. Не е това ръвът. Това ти е флажа. Трябва къде мисля, че те удари там. Флажа гърл. Алекс много лесно си хъбиш и лея хемс. Хилвайте Алекс, момчета. Това здравето те беше много добре. Рео. Плюе. Часовник. Барабани, марабани, като ще плюе. Часовник. Три секунди до фаза, имате време да го убиете. Помагай на бърт. Помагай, че не си умрял. Мама ти дева. Шаман форс. А, скри ли се, бе, бата? Аз си че умре, бе. Танквайте, танквайте, има дума. Има такива, има дума. Ивчо, ако имаш Shadow Fiend, пусни си го на някой от адовете. Имайте бухо. Е, бухало, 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 бухало. На форма няма хил, ей. Дайте малко хил. Двама хилари са мъртви. Колби, момчета, нещо. Хил, сан хил, флаш гърл. Флаш гърл хил. Шортинг. Аз се грижа за мене, си имам си всичко скоп. Хилвай, еми, че мам. Левата за хиловете. Убийте го, това. Бандажвайте се за всеки случай. Излиза и плюе, да знаете. Той ти отзад ще го убият. Докато изплюе до там. Има, има един ад тук, трябва да го убием. Елате да го убием. Чувай да го дадеме. Кой? Някой иска ли купи костенурка? Няма една за пробвам. Ще дам 100 гор. Ако искаш, мога да размениме за коланчо. Обаче от тебе като ме, като ме бутна и се чернах и се заврях отдолу под платформата, аз затова не можа да ме хилнеш. Мен много ме изкефи, всички викат лоси, лоси и ти викаш виждам. То проблем е, че те не те виждат, не че ти виждаш. Да бе, брата, ма не мога да излезе да върваш. Разбираш. Видех ти там. Меджуете, меджуете те бутуши, не са ли ви бис? Стефане. То са рол в ментери. Мал ми бида, няма да го взем. А, това не са бутуши. Не ги ще е тебе. Мит, нямам експертиза за си го позволя, за сега гост. По никога повече няма падна, бе. Еми, живи, здраве.
Къде умря лагва? Зелен. На зелен. Абе, днеска как сме се справили? Не ми беше заредим шимпо още. На пръсвек. Стига не го джинксвай са, бе, бе. Между другото, кила беше... Въпреки, че хора умряха, пак близо до най-добрия, най-бързия ни кил. Да не умряхме само хилари, така ли? Ставам за една минута. Те хилари много слаби. Ванка, къде си умрял? До една колона лъча мина покрай мен, аз скочих след като мина, но все пак ме отне.